Отново добро утро. Сега като хода пеша и винаги когато хода пеша или спортувам, тичам нещо, правя физическа активност някаква, през това време, понеже не мога да чета, затова слушам Storytel. В момента слушам Пътят на Куприната, новия свят. Това е историческа книга. Последните 7 години чета по-тежка литература. Взимам от библиотеката, от научния отдел книги, тъй като съм на такава вълна. Пак това видео е за този, който иска да взима пример от мен. Отново казвам, тъй като бях объркана с персонажите, които играя и бях отъждествена с единия от тях. Така, сега искам да ви разкрия малко по малко, естествено, истинската Венислава. Това видео е по-дълго от предното. Какво обичам да правя? Значи, всяка година се записвам да уча нещо. Последните години завърших магистратура бизнес-икономика. След това записах педагогическа правоспособност учител по икономика, както знаете. Вчера бях на държавен изпит и си го взех с отличен при това. Сега записвам психология след дипломна квалификация, защото е хубаво и там да знам неща. Така че постоянно записвам нещо да уча, да се самоусъвършенствам, така да се каже. Обичам да предизвиквам себе си, да отида, например, някъде сама, където не познавам никой. Така се записах на народни танци. И да отида там, където е най-трудно. Отидах в групата на напредналите и след което естествено минах през всички групи на народните танци с напълно непознати хора. Беше много хубаво, тъй като аз така се запознах с всички. Естествено, после останах в групата на напредналите, защото е най-трудно. Научих хората и вече до такава степен после ги научих, че станах една от по-знаещите. Това е другото. Където и да отида, обичам наистина да предизвикам себе си и да искам да взема от там, където отида всичко и да дам всичко от мен. Много съм педантична. Точните неща обичам. Изисквам от себе си много. От хората, с които общувам, се старая да не изисквам толкова много, колкото от себе си. Не обичам, всъщност обичам справедливостта и винаги, когато има някаква несправедливост, аз се намесвам в защита на онеправдания, естествено, тъй като не мога да стоя просто и да гледам. Намесвам се. Обичам, когато отида някъде, да поема отговорност за неща, да правя неща, които са важни за обществото и за общността, в която съм отишла. И когато в един момент си тръгна от там, да съм оставила нещо хубаво, с което да съм спомогнала за развитието и на останалите в общността. Например, когато си пиша теми, анализи за изпити и така нататък, винаги пращам на колегите, за да могат да прочитат, да си сравнат тяхните работи. Звънна ми телефона и прекъсна видеото. Аз вече влизам в Евима, пускам си алармата. И за днес това ще. Мисля днес да пусна лайв на обяд, за да обядваме заедно и да си полафим. И малко по малко наистина ще разкривам себе си, истинската ми същност. Чао!